Здравейте! Вие сте с гласовете на рока. Месец след като най-голямото концертно събитие в България, Калиакра Рокфест, е вече в историята, страстите около него продължават да бушуват. В следващия половин час ще ви върнем отново на стадиона в Каварна. Ще ви срещнем с главните действащи лица и ще ви припомним атмосферата от трите фестивални дни. Hi, we are the Scorpions, and you're watching Glasnoveta na Roka. Явно и по време на финансови и икономически кризи може да се правят добре нещата, когато са добре планирани, добре организирани и резултатите са перфектни. Тая година наистина е рекордна посещаемост, рекорди във всички продажби на бири, на всичко консумации, хора, които дойдоха в Каварна, групите са много яки, невероятни емоции, концерти. Трудностите са, че не е София. Логистиката е малко по-сложна, отколкото, примерно, направиш фестивал в центъра на София на някой стадион. Имам предвид, че хотелската база е на едно място, летището е на трето място, а самото място за провеждане пък е на отделно място. Съвсем различно. И целият този транспорт, пренасене на оборудване и така нататък, коства много нерви и много труд. Трудно ли е да се съчетаят графиците на такива групи като Мотли Крю, Скорпионс и Дрим Театър? Ами трудничко е, защото тези неща се структурират, както казах, минимум 6 месеца в аванс. Да ги наредиш в 3 последователни дни означава, че трябва да си добре информиран кога какво тръгва на турне, авансово, за да можеш да ги договориш в правилните дати и със съответния правилен лайнъп. Както виждате, доста народ пристига по време на рок-фестите. Вече имаме опит през последните години се провежда в Каварна такъв фестивал. Значи, тия, които посещават концертите, са между 10 и 20 хиляди така граждани. Трудно е да създаде организация. Благодарение на опита, който придобихме през последните години, създаваме на входно-изходните артерии на града контролно-пропускателни пунктове, където се ориентират гражданите в посоката, в която трябва да минат. Подвижни групи има в целия град, отделно пеши патрули. Големите фестивали, знаем, в Европа се правят на хипернеудобни места. Ниви, поля, но хората се справят. Това са трудностите на един фестивал. То затова някои от големите фестивали се планират цяла година минимум. Да. Свикнахте ли вече с прищевките на звездите? О, да, определено. Значи, повечето неща, които ги искат, ние ги предоставяме. Сега по някой път има неща, които, нали, просто не са неизпълними. И това им се казва още в аванс. Това ние не можем да ви го предоставим и вече се намират заместители и така нататък. Но повечето неща сме ги покрили. Това е история, която се прави в момента. Всяка година добавя към имиджа на фестивала, създава с традиция. До година ще бъде петата година. Предполагам, че още по-голям ще бъде като мащаб.
България и въобще всяка държава има нужда от такива фестивали, тъй като виждате какво, колко хора се събират, как се раздвижва местната економика, какъв това отзвук има такива събития. И просто е хубаво наистина, особено в такива времена, да продължат да се организират, за да може да има влияние във всички сфери. Как всъщност стигна до тук? Ами, чрез... това беше една кампания за първия рок доброволец в България. Кандидатстваше се с Rock CV. И от шестимата финалисти накрая се гласуваше в интернет и аз печелих. Сигурно, не знам, но съм симпатичен с това. То много неща остават за фантазията на хората отпред, защото те виждат само сцената, но отзад не се много работа има. Много хора работят да се получи концерта и да, много неща се правят. Ако не ми харесва, аз нямаше да бъда тук. Просто всяка година, за да идвам, иначе той е прекрасно. Музиката е върха. Против чалгата. Чалга не. Никога чалга. Супер концерт! Супер! Първата вечер, Мотли Крю, страхотен концерт. Не знам след 15 години ли се събраха, след колко. Много добро представяне. Днеска концерт е върхът Blind Guardian, Ed Guy и Scorpions в един ден. Тъй че е прекрасно. Просто нямам търпение за концерта вчера, така се наелектризирах от атмосферата, от хората, от изпълненията. Солото беше чудесно, на барабани, после на пиано. Въобще, Мотли Крю за сега са едни от най-добрите концерти, на които съм бил, е този.
Представете Ed Guy с няколко думи. Wow, sexy people, except the bass player. Секси хора с изключение на басиста ни. Шегувам се, той си е добре. Страхотна музика, красиви млади мъже, които правят страхотни концерти, забавляват се и се изкарват чудесно. Това е хепи метал. Какво предпочитате? Да сте на турне и да правите концерти или да сте в студиото? Да бъдем на турне. Случва ли се нещо интересно? Разбира се, посещаваме много страхотни места по целия свят. За втори път сме в България и много се вълнуваме да бъдем тук на брега на морето. Такива неща страхотно е. Как феновете ви приеха малката промяна в стила ви? Мисля, че я приеха твърде добре. Всяка група се променя. Не толкова драстично, колкото Металика, например, но това е естествено за развитието на Ed Guy. Не можеш да пишеш за всички. Трябва да се промени нещо. Имам предвид, че ние сме заедно от 11 или 12 години и просто трябваше да опитаме нещо ново. Дали ще се получи добре? Все още имаме някои power metal елементи, разбира се, но не сме се променили много от този стил и все още сме в рамките на heavy metal, такъв какъвто го познавате. По ранните си албуми имаме много такива елементи, но най-важното нещо е, че все още се гордеем с това, което сме записали в миналото. Винаги, когато сме на сцената, Ed Guy изпълняват освен нови композиции, така и стари заглавия. Сетът ни е комбинация от всичко. Следващата стъпка за Ed Guy – да бъдем хедлайнери в България. Може би следващата година и да се превърнем в най-великата банда в света. Това възможно ли е? Разбира се, просто ни погледнете. Okay, hello, this is Eggy. Hello, I'm Felix. And you're watching Voice of Rock. Stay tuned. It's my pleasure to be back in beautiful Bulgaria!
Hi, this is Hansi from Blind Guardian. You're watching The Voice of Rock. Какво си спомняш от първия концерт на Blind Guardian? It was overwhelming. I mean, we arrived the day before and, you know, we had Бяхме посрещнати много добре. Имам предвид, че пристигнахме ден преди концерта. Предложиха ни добро вино, храната беше чудесна. Всичко беше направено както трябва. Чувствахме се страхотно, но все още не знаехме какво да очакваме по отношение на концерта. Но залата, където свирихме, беше чудесна. Имаше между 3 и 4 хиляди много ентусиазирани фенове, които познаваха творчеството ни, което ни очуди и изненада. Концертът ни в София е в топ 5 на най-добрите ни концерти от турнето за последни ни диск Twist in the Meat. За него направихме около 100 концерта. Публиката беше удивителна. И това беше причината, когато ни поканиха отново, веднага да приемем да свирим у вас. Не очаквам нищо, но се надявам на най-доброто до вечера. Какво правиш в момента? I don't do anything. That is just a preparation for our keyboarder who comes later. Нищо. Просто пристигнах по-късно и подготвям клавира за кейбордиста. Този не е наш, а организаторите ни го осигуриха и искам да се убедя, че има всички необходими ефекти за концерта. Имаме нужда от много програми и звуци и затова го проверявам. Просто си седя тук, защото това е най-удобното място, където мога да седна. It makes me smarter than I am. Прави ме по-умен, отколкото съм. Идват ли ти идеи, докато го проверяваш? Понякога вкъщи това се случваше. В стария ми дом имах пияно и понякога разни мелодии ми идваха в главата. Винаги е добре да има нещо наоколо, на което да посвириш, но предпочитам да композирам с китара в ръка, както го прави Андре. И той понякога свири на кейборд и проверява възможностите на цигулките, например, и класическия звук. Това действа като вдъхновение, но по-голямата част от идеите му идват, когато свири на китара. А при мен най-голямо вдъхновение получавам, когато си припявам. Последните албуми на групата разделиха феновете. Смяташ ли, че това е правилният път за развитие на бандата? Да, това е правилният път за развитието на Blind Guardian, защото това е развитие. Ние все още правим същите албуми, както и много други групи. И хората приветстват това, което правим. Не можем да угодим на всеки. Това е опит, който научихме през годините. Ако се опиташ, ще се изгубиш. Така че ние следваме нашия път. След Nightfall и Middle Earth почувствахме, че трябва да направим нещо ново. Направихме го в Night at the Opera и го продължихме в Twist in the Meat. Трябва да отбележа, че ако поставим Twist in the Meat до Night at the Opera, то е стъпка назад към старото звучене на групата. Но ако слушаш тези два диска и след това си пуснеш следващия ни албум, който със сигурност ще излезе следващата година, картината ще бъде пълна. Не само съм сигурен, че с новия ни диск ще привлечем нови фенове, но съм убеден, че старите отново ще намерят групата за атрактивна. Това ще бъде много голям и епичен албум и тогава ще стане ясно защо сме имали необходимост да запишем Night at the Opera и Twist in the Meat. Това са просто албуми от един и същ
същи вид. Когато направихме Battalion Sophia и Follow the Blind, те бяха съвършените записи. Те бяха добри за времето, когато бяха записани. Но никога не сме ги обединявали с пика на Blind Guardian. Съществуването на тези два диска направи възможно записването на Tales from the Twilight World. Същото ще се получи и със следващия ни албум. Така че Night at the Opera и Twist in the Myth ще бъдат реабилитирани, когато следващия ни диск излезе. Повлияли ли са ти Scorpions, за да започнеш да създаваш музика? At the very beginning, yes, of course. No. I mean, there are two reasons because they are German. They prove. В самото начало, да. Има две причини. Първата е, че са германци, а втората, те са доказателство, че и немска група може да има световен успех. Нещо, към което всеки се стреми. Музикално започнах да слушам метал, когато бях много млад. Започнах с хард-рок групи, като Deep Purple през 70-те и Rainbow. Всичко се случваше много лесно и по-късно станах част от метал музиката. Познавах добре всичко, което Scorpions бяха издали. И досега смятам, че концертният им албум Tokyo Tapes е един от най-добрите дискове, записвани на живо. Обичам техния Animal Magnetism и Love Drive. Blackout е страхотен албум. След това им поизгубих дирите, но успехът им доказа, че са прави, защото Wind of Change е една от най-известните песни за всички времена. Winds of Change, they wrote one of the most popular songs of all time. Well, we stayed like a similar place at the beach and lots of people and had a great audience. Най-накрая се върнахме. Бяхме на подобно място, близо до плажа. Имаше много хора, а публиката беше превъзходна. Тук феновете са доста луди и ние харесваме точно това. Беше отдавна и беше време да се върнем на брега на Черно море. Разбрах, че ще свирим на тридневен фестивал. Очакваме много хора на концерта ни. България наистина ни харесва. Преди няколко години шоуто ни в Стара Загора беше отменено заради много голяма лятна буря. Но утре над стадиона няма да се извие лятна буря, а истински ураган, рок-н-рол ураган. So there will be no thunderstorm tomorrow, but there will be a hurricane. Мислите ли, че новите песни на Scorpions са толкова добри, колкото старите ви хитове? I think music is always like reflecting the time. Мисля, че музиката винаги отговаря на времето, в което е създадена. И това, което наричате стари песни, те са направени от групата в различно време, така че не могат да бъдат сравнявани. Новите композиции са днес, а старите понякога от преди 30 години. Когато ги изпълняваме едновременно на концерти, между тях има нещо различно. Изненадан съм, че когато свирим по-новите си парчета на концертите всеки път, хората ги приемат толкова добре, колкото като песен от преди 25 години. Но песните идват от различни времена. Някои ни питат защо не запишем отново нещо като Blackout. Не мисля, че това е възможно, защото песента принадлежи на времето, в което е създадена.
не можем да я повторим. Можем да направим нещо също толкова добро, но е много относително как ще го приемат феновете. Искам да ви върна 20 години назад, когато беше създадена Wind of Change. Вярвахте ли, че тази песен ще се превърне в символ на промените в Източна Европа? I didn't know. For me it was a song of hope. You know, just reflecting what we saw between 88 and 89 in the Soviet Union. И представа си нямахме, че ще се получи така. За мен тази песен е песен на надеждата. Тя отразява това, което видяхме между 88 и 89 година в Съветския съюз. Тогава се прибрахме у дома с впечатленията, че светът се променя, защото много млади хора ни бяха казали, че краят на студената война е близо. Едно цяло ново поколение твърдеше така. И само няколко месеца по-късно Берлинската стена падна. Но все още чувствам Wind of Change като песен на надеждата. Тази година се навършват 20 години от края на студената война и падането на Берлинската стена. Хората още помнят онези дни. И е добър повод да си спомним за мирната революция. И ако погледнете какво се случва в Иран, аз като немски гражданин, когато погледна назад, съм щастлив, че нашата революция беше без жертви, че Берлинската стена падна и ние се обединихме. Харесва ли ти в Каварна? Да. Какво мислиш за фестивала? Чудесен е. Коя ти беше любимата група? Не знам, Scorpions. Не ти харесаха най-много? Да. Да? Ма не успях да ги видя целите, защото ми се доспа на концерта. Много дълъг беше. Хубавото на Каварна, аз и преди съм ти казал, е факта, че събира хората тук. Че идвате си изкарвате едно хубаво море с музика. Плажа е там долу, отиваш, печеш се, цял ден хапваш, има готини капанчета, хубава храна. Идеш после, влизаш на концерта, забавляваш се, гледаш групите, пиваш биричка. Вече го няма това, ще отидем на фестивала, за да видим групите и ще стоим плътно на концерта. Хората вече идват, за да се видят с приятели, за да общуват както навсякъде по света, между другото. И това е много хубаво. Но това е място, в което тук се срещам не само аз, всички се срещаме с хора, с които примерно мястото, където живееш, не си ги виждал от години и изведнъж батерията на телефона ти пада още на втория част, както си тук. Лично за мен тази година групите не са ми от най-високия ранг по любивост, обаче все пак бяха много добре подбрани. Хубавото е, че според мен тази година има много ярко разнообразие. Трите вечери са съвсем различни и всъщност, така както има едно общо ниво, хора, които очевидно имат тридневни билети, имат общо взето музика за всички наистина. Силен и като организация, и като изпълнение. Синик не е тайна, че са повлияли ужасно много технични на death metal
и основно на смесването на метал с джаз елементи, на виртуозното свирене. Та, сини 15 години липсваха на сцената и в момента така те някакси започват от начало. И страшно интересно е да се гледат на живо. Dream Theater ме научиха да слушам музика, виртуозна музика. Гледал съм ги на няколко места. Даже имах шанса преди 6 години да свира точно на рождения ми ден. Бях на едно място. И съм и така много сентиментална група Dream Theater. Thank you.